След една година прекъсване, симпозиум "Изкуство, природа, Габровци" се завърна в културния календар на община Велико Търново. Арт-форума се провежда в село Габровци ежегодно от 2012 година, всяко лято за 2 седмици и завършва с ден на отворените врати. Участници в симпозиума са млади утвърдени артисти от страната и чужбина и представители на арт-група "Допини". Асистенти са студенти по изкуствата, участват още доброволци и самишленици. Тази година симпозиум "Изкуство, природа, Габровци" отбелязва първото си десетилетие. Какво ще представите на посетителите този път и какво вече е направено? Всъщност този път почти представяме българско изкуство. Така, заради пандемията и заради COVID ситуацията, като изключение прави с няколко румънски автори, които са поканени. Един от румънските автори е член на група "Допини", Кристиан Селшан, който е от Букурещ, който преди 2 години беше по програма Еразъм, наш студент, и впоследствие стана член на "Допини". Имаме Мики Велчов от Тимишоара. Така може да се каже, че той е българин, той е банатски българин. И всъщност си говорихме през цялото време на български с него. Така много интересен артист. Направи много интересна работа в гората. И имаме и един студент в Клуш, българин, който е завършил в тренерската школа и последствие завършва в университета в Клуш. В момента е магистър. Иван Борисов, също много интересен автор, млад, енергичен, борави добре с материалите. А в момента сме пред работа на Дан Тенев. Един така, може да се каже, като така голям ленд-арт артист в България, който представи своя проект в Винарна Ялово, който е всъщност една дълга линия, изкопана в земята, и пръстта от тази линия се прехвърля отстрани. И много интересно се види от дрон, от космоса. В село Габровци могат да се разгледат обновената експозиция "Галерия в автобусната спирка", инициирана от немската кураторка Анке Мелин по време на второто издание на симпозиума през 2013 година. В чест на 10-то юбилейно издание на симпозиума "Изкуство, природа, Габровци" са събрани и специална селекция произведения на международни артисти, участвали в 9-те издания на симпозиума в периода 2012-2020 година. В пространството на училището имаме работа на Кристиан Селшан, който казах е член на "Допини" от Румъния. Той направи огромен баркод, ленд-арт инсталация, и една друга инсталация, която вече той се прибра, беше само за един от отворените врати. Също много интересна. По-нататък Мики Велчов е в гората. Лидия Каркеланова от "Допини", член на "Допини", тя също има инсталация в гората. Катерина Милушева малко до нея. Така слизаме надолу и мислено Иван Борисов, една негова работа, която е от метал и кал глина, местна, много интересна също, с която работи и Христо Йонков. И вече влизаме тук, където Дан Тенев представя, това е неговият макет. В съседната стая Атанас Тотликов, участник от Велико Търновски университет, представя своя инсталация. Ива Сейкова, малко по-надолу, също в една от стаите. Както и имаме още една участничка, Геновева Рогова, която посади символично райска ябълка в райското място Габровци. Симпозиум "Изкуство, природа, Габровци" е единствения по рода си в България свободен форум за изява на автори от цял свят, работещи в направленията Nature Art, Land Art и Site Specific Art. Пълната си подкрепа към арт-група "Допини" оказва и кметския наместник на село Габровци Христо Медникаров. Това е един много добър пример, който може да се заимства от други кметства и общини, тъй като общината го е предоставила, вместо да се събаря и да тъне в разруха и да буренясва, да се поддържа от
хора на изкуството, които го ползват като изложбена зала, развиват културна дейност и се събират се млади хора, ставаме се по-разпознаваеми. Да, и още повече, че малко оживява така района, Не малко. предвид на това обезлюдяване. Да, в последните години имаме тенденция за интерес от млади хора да живеят на село. Все още не е толкова силен, колкото е бил преди много години, но може би е тепърва. Също така те с тяхната дейност станахме много така известни, не само в България, и извън България. С дейността, която правят, скулптурите, творчеството, което е единствено и само плюс за населените места.